Седми Балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода Хисария, България. 31 май, 4 юни 2018 година. Фолклорът на Балканите ще бъде представен от стотици творчески колективи, включени в конкурсната програма. Призьорите ще бъдат отличени с златни, сребърни и бронзови медали в 9 категории и 2 възрастови групи. Носителят на гран-при Златен Орфей и званието Абсолютен балкански шампион по фолклор за 2018 ще получи чек на стойност 1000 евро. Заповядайте!
Thank you.